Yeah. Здравейте всички, аз съм Иван Кирков. Много ми е приятно да ме видите. Сега, за тези от вас, които все още... Между другото, има ли някой в залата, който ме е гледал на шоу в София до сега с пляскане, ако може? Добре, хубаво. Винаги се намират някои такива. Сега първото, с което искам да започна моята презентация, най- да ви кажа няколко думи за себе си, а и колко съм прекрасен и великолепен. Защото е важно да знаете нещо за мен, сега като ще ви говоря. Аз съм първо едно от най-важните неща за мен е, че съм от Стара Загора. Да. Благодаря. И това винаги в София, като правя шоута, е много важно да започна това шоуто си с това, че съм от Стара Загора, защото се боря супер много с дискриминацията. В София има адски много дискриминация по начина, по който говори човек. И като не им кажа, че съм от Стара Загора, и те си казват, гледай го това как говори като селянин. А като им кажа, че съм от Стара Загора, и си казват, о, той не е селянин, момчето, той е от Стара Загора. Там така е престижно да се говори. Там сигурно го учат в трети курс тракийския да мекат точно по този начин. И това са много важни неща. Даже колежката ми от радиото ми казва, Иване, има страшно много дискриминация в радиото по начина, по който говори човек. И в радиото веднага, като отиде тя сутрин на работа и всичките и колеги започват. Аз днес идвах с деветката на работа. Тя ми казва, колеги, не се казва деветка, се казва девятка. Те гледат така, че си много глупава. На седмицата седмятка ли казваш? Да. Много е важно да ви кажа няколко неща, колко съм прекрасен и великолепен. Да не само майка ми да си го мисли на и това. Защото сега аз съм учил в Стара Загора в езиковата гимназия, след това в УНСС в София, след това в Виена и се върнах тук, защото съм родолюбец да направя комеди клуб в София и комеди БГ и се занимаваме с колегите с стендъп комедия супер дълго време и днес презентацията всъщност се казва смехът като начин да се справим с трудностите. И специално за мен е супер важно това нещо, защото смехът наистина еволюционно е дошъл по този начин, като начин да се справяме с трудностите. Защото, примерно, на мен ми е много трудно в София, като ме дискриминират, обаче като им кажа така две лавчета и започвам да се чувствам... Да забравя колко много ме мразят. И да се чувствам малко по-суперско. Обаче, въпреки всичко, колкото и да си прекрасен и великолепен, винаги има супер много хейтери. Специално за тази лекция днес на TED, още като публикуваха моето име, че съм един от лекторите, имаше една жена, беше се написала Джен Георгиева. Не знам това Джен от някакво българско име идва, ма. Беше писала отдолу, абе някой гледал ли го е то, или сте се подлъгали по супер якото му резюме, което си е написал. И сега аз викам, добре, тази жена явно ме е гледала супер много, явно ми е видяла всичките шоута. Сега хората ще си кажат, добре, той Иван има над 200 шоута миналата година, тази жена ги е видяла всичките, явно не го харесва, обаче дайте да отидем, защото човека явно е гений. Накарал я да си даде всичките пари да ходя да го гледат 200 шоута на миналата година. Джен, тук ли е между другото, която... Не. Търсим Джени. Няма. Добре, и виждате ли, ето сега това е начин да свалим малко по-надолу жената. Чрез този смях, който се случи току-що. Но хейтерите са много важни хора, защото те хейтят постоянно. И смисъл, аз ако нещо хубаво съм видял, ще го видя, ще кажа, ходих вчера на Warcraft на филма, бе готи, и ще забравя след това. Обаче Джен, жената ме е гледала явно преди 2-3 години. Вече сме 2016-та, тя 2013-та хейти нон-стоп, обяснява на всяка я говори за мен, сигурно, той Иван, колко е смотан. И хората слушат постоянно, Иван е много смотан. И в някакъв момент си казват, бе, дай да отидем
отидем да го видим, то наистина ли е толкова смотан, колкото казва Джен и така. И се пълнят. Така че хейтерите също са важни за маркетинга по някакъв начин. Но другото много важно е, че смехът е наистина нещо, чрез което изразяваме не само емоцията си. Смехът е реакция към околния свят. Често казват, че смехът е заразен. Не искам пък някой от вас да седат така, да гледа да не се заразят. Няма никакъв проблем да се смеете. И като такава реакция на човешка реакция, смехът е еволюирал по много интересни начини. Значи, примерно, на мен, ако ми се случи нещо тъпо, примерно, ако тук се спъна отзад и тая левитиращата буква нали, падне на земята заради мене, и тук сега ще стане супер издънка и моите приятели ще кажат, колко гадно, нали, ще бонднат с мен по някакъв начин. Обаче след това, вече като отмине тази нелепа ситуация, като се преберем вкъщи, хората ще разказвам тази история, ще кажа, Пешо, спомняш си, като бях на тет и като се ударих, и той, супер смешно беше, обаче мен ме нямаше, защото не дойдох да те слушам, защото съм ти ги слушал глупостите твърде много. Смехът е не само заразен. Много хора казват, че смехът е най-доброто лекарство. Сега, лично за мен е много важно да избягаме от това клише, защото ме е писнало да смятат така. Сега това, ако го чуят бабите ви, после ще си кажат, това е най-доброто лекарство, дай шхом, и ще стане като аптека Комери клуба ми, с някакви опашки от бабки отпре. И затова не искам да се сравнява смеха с лекарство, въпреки че наистина е лекарство и със сигурност може да ви излекува най-малко от сивото ежедневие, от скучния ден и от депресия и от някакви такива супер заразни болести. Но също така най-важното, което можем да кажем за смеха като еволюционна, по еволюционния път, по който се е стигнало до сега, това е, че смеха е болка и разстояние от тази болка. Смеха е... Томи Джери... Смеха е да ти се случи нещо кофти, но след това ти да се дистанцираш от него и да можеш по някакъв готин начин да го интерпретираш. Примерно, най-добрият ми приятел Живко, нещо се случи между другото с дистанционното. Ето вижте колко комична ситуация, моля аплодисменти. Да. Тръгна ли отново? Да, тръгна. Добре. Най-добрият ми приятел Живко си щупи ръката точно преди шоуто и затова не дойде днес тук с мен. И каза ми, Ване, сега трябва да се занимавам с ръката си, няма да мога да дойда. И това е една за мен болезнена ситуация. Но като отмине време, като вече болката от тази щупена ръка е минала, не можем да се срещнем с Живко и Живко да ми каже, Иване, щупих си ръката. Обаче пък беше готин, защото нямаше нужда да идвам на тъпто шоу. Така че винаги човек може да намери положителното в отрицателното. И затова по усмивката, по начина, по който се смее човек, вие ги можете да видите намеренията му какви са. Той може да бъде някакъв луд, обаче весел луд. В същото време може да бъде някакъв луд, обаче с по-лоши намерения. Такива. И може да не може да го превъзмогне това. В смисъл, не са го взели човека в художествената академия, обаче той не може да го превъзмогне. Дори е искал да бъде по-весел, направо се като Чарли Чаплин, но въпреки това не се получават нещата. Един символ на доброто настроение и на смеха, това е смещият се Буда. Пълничкият смещ се Буда. Него няма какво въобще да му помрачи настроението. Може би, ако няма храна след това на паузата. Обаче в останалите моменти смещият се Буда би бил супер в добро настроение постоянно. Но нека да проследим кое прави хубава история и кое прави лоша история. Значи,
Нещо добър късмет, ако съм имал, примерно. Ако съм имал нещо хубаво, което ми се е случило и сега ви го разкажа. И хора, купих си супер яка кола и всичко беше наред с нея. И след това се прибрах вкъщи при супер готината си приятелка. Това, което може би ще получа още хейтери за това. Същата история би била много по-добра, ако започнем по друг начин. И, примерно, казвам ви, хора, купих си много, нова кола, не, в смисъл само за мен е нова. Дори в КАТ, като отидах да я регистрирам, отивам да я регистрирам в КАТ и ми кажа, тази купчина желязо и разкара от тук веднага. И после се обаждам на приятелката си, не мога да потегля, моля те, ела да ми помогнеш. И тя пристига и тя иска да помогне момичето. Обаче не може да кара и си решила, ми дай сега ще му помогна на Иван, ще се обаря на бившия ми да дойде да го изтегли. Пристига и си представям примерно колко би била гадна ситуацията, аз плача там в трошката, не мога да се мръдна, идва бившия като рицар на бял форт. Нали? Супер, и тази история, това е нещо, което бих разказвал след това цял живот. Срама винаги е добра история. Добра история. Защото приятелите ти обичат такива неща да ти се случват. Да. Смеха е начин още от бебета, още от както сме мънички и всички искат да ни разсмеят. Не? Родителите ни виждат и ти се смееш, не? Още като бебе, защото ги гледаш какви са идиоти. И си кажеш, гледах какви са идиоти, обаче са по-тъпи от мен дори явно. Защото аз не мога да говоря, обаче те могат да говорят, а мислите им са еволюционно супер много, супер важен е смеха. И лично за мен, аз си спомням някои от най-трудните ми моменти. Примерно, майка ми ме отгледа сама и си спомням, не, ето тук епизод от моето детство с майка ми, когато все още бях чернокож. Си спомням, че майка ми ме отгледа сама и тя ме научи на най-важните неща в живота. Не? И сега ги поглеждам от разстояние и мога да се смея на това, че съм бил сам с майка ми. Защото майка ми наистина ми даде абсолютно всичко. Тя беше сама майка и ме отгледа и ме научи на абсолютно всичко. Дори ме научи да карам кола, примерно. Не знам какво ще си кажете, не? Жена пък ще го учи да кара. Но не, майка ми ме научи да карам кола и си спомням първия урок, примерно, и карахме и в един момент бях на един паркинг и се опитвам да паркирам и супер голяма опашка от коли зад мен и казвам, мамо, сега какво да направя, и как се паркира назад? И майка ми седи така и гледа, Иванко, назад не се паркира, не? Давай нататък. Не? И си спомням, тя ме научи, дори ме научи да се бия, не? Такива типично мъжки неща. Не? Научи ме да се бия. Не? Ми каза, Иванко, не? Ако нещо се случи, риташ го в слабините и бягаш. Не? Един ден се прибирам пребит в къщи и майка ми каза, добре, какво стана сега? Не го ли научи урока? Аз казвам, аз го научих, не го ли ритна в тестисите? Викам, ми да, ритнах я, ама... И майка ми типично мъжки неща, дори ме е научила да се бръсна тази жена. Не? Тя ме научи да се бръсна и си спомням отново урока и не, ми казва, имаше едно столче така и ми казва, Иванко, време е да започнеш да се бръснеш, просто вече си голям, не знам, че не съм баща, но трябва някой да те научи. Значи бръснането става последния начин. Вземаш това столче и поставяш крака си така на него. Дигаш. Наистина хуморът е начин, по който и смеха. Това е начин, по който хората могат да преминат през трудностите, да ги погледнат по друг начин.
И специално в Комеди клуба, в Комеди клуб София, винаги се опитваме да намерим начин да разсмеем хората, да намерим начин да им покажем другата гледна точка за трудностите. Разбира се, ако лично на теб ти се е случило, не е по-трудно да се надсмееш на нещата и трябва да мине някакво време. Примерно, дори най-лошото да ми се случи, не, ултимативният страх на хората, това е страха от смъртта. Не, ако дойдат хората на моето погребение един ден, ще си кажат, абе Иван, не го знае такъв беше. Той беше, винаги искаше хората да се забавляват, да се смеят. Не, дори на неговото погребение, нека да не плачем, нека да се изкараме весел, нека да го почетем с това, че не е комедиант и да се посмеем. Не, хора, на моето погребение искам да плачете всичките и да не пускате по три дни телевизора след това и да ви е много мъчно за мен. Така че има и изключения винаги, които потвърждават правилото, но нека да запомним това, че винаги смеха е начин, по който можем да се преборим с трудностите и колкото и да сме смотани, да се опитаме да си изкараме някакъв майтап от себе си. Така че благодаря ви много, това беше всичко от мен. И, благодаря.